На първо време бихте ли се представили? Казвам се Лилия Георгиева. Живея тук в София. Работя в една строително-инвестиционна фирма. Занимавам се също и с проектиране. Имам един син и съпруга ми. Тримата нашето семейство се състои. Госпожо Георгиева, казусът ви е с изключително емоционална стойност във вашия живот. Бихте ли разказали точно какъв е случай, за който ще говорим? Това е най-голямата битка в живота ми, най-трудната, която почти нямах никаква надежда. През 85-та година ни дадаха този апартамент като младо семейство под наем. След това, 91 година, ни разрешиха да го закупиме. Закупихме апартамента, платихме го. Нали, всички документи бяхме попълнили, без да ни дадат нотариален акт. И толкова много години се борихме за този документ. През толкова много неща минахме. 4 адвокати сменихме. Всичките се отказваха. Поработиха малко по случая и се отказваха, защото беше много трудно. И другото нещо, което беше преписката с документите, която беше в агенцията тази за имотите, беше скрита. И толкова много години казваха, че няма преписка и че трябва да напуснем апартамента. Дори нямаше документи, че е платена. Бих схванал за вашите думи, казахте дълго. Колко точно дълго продължи тази ваша борба? От 1992 година до 2019. И в продължение на този мой въпрос, всъщност този дълъг и трънлив път, в крайна сметка, кои бяха основните правни спънки, които вие забелязахте и кои най-сериозно ви ощетиха? Аз ви казах, преписката беше скрита, нямаше никакви документи и те казваха, че апартамента сме си го взели без да имаме право и ни наказаха да плащаме наем за годините, откакто го ползваме, откакто сме го платили, и аз изплатих на съдия-изпълнител, името няма да му споменавам, неустойки по това, че и лихви, че не сме си плащали наема, въпреки че сме платили апартамента. И след това ме накараха да вземем да се изнесем от апартамента. При предпоследната адвокатка беше това. Звънях и по телефона и тя каза: няма да се изнасяте. И в същия ден тук един съсед ми звънна, че военна полиция с представители на агенцията са пристигнали и разбиват вратата с бормашина. И тогава аз се обадих по телефона и двете с едно такси пристигнахме, обадихме се на 112. Междувременно те ги бяха спряли да ни разбиват вратата. Това беше 2009 година. Целият ден сме стояли тук пред вратата, защото те искаха да влезнат, а влезаха ли край. И не ги пуснахме да влезнат, подписахме там някакъв документ, че са били тук и не сме ги пуснали. И сагата продължи още 10 години. Казвате още 10 години, да. Но може да се каже, че щастливия край в цялата тази история се случва с среща ви с хората от кантората правен консултант. Да. С какво точно те направиха разликата в сравнение с всички други ваши ситуации и казуси през годините? Ами те не се отказаха. Те ми дадаха надежда и не се отказаха и наистина много повярвах в тях. Те не се отказаха, бориха се, всички закони, те си знаят, нали, правните закони, всичко, каквото трябваше, използваха и спечелихме делото. Навярно, не знам дали сте наясно, че дори самите те са имали някакви опасения, дали всичко ще приключи благополучно в крайна сметка за вас. Да, но те не се издадаха, за да ме притеснят. Наистина, сигурно са имали опасения, защото казусът беше много сложен, но те никога не се издадаха и аз повярвах в тях. И аз, между другото, тях ги намерих съвсем случайно по интернет. Съвсем случайно го намерих и просто нещата се случиха, да ви кажа, много бързо. Аз трябваше да се изнасям на 13 юни 2017 година. Аз една седмица преди това ги намерих и адвокат Димитров пусна в съда необходимите документи. И в деня, в който бяхме тука, дори бях викнала и телевизия, и представители на агенцията,
И с адвоката бяхме тук и трябваше да се изнесеме до 11:30. Ние отидахме, докато стане 11:30, да вземем от съда определението, защото то беше излезнало в последния момент, в който определение, нали, трябваше да останем още, докато се изяснат нещата по казуса. И 2 години дела и благодарение на хората от кантората ние спечелихме делото, за което съм страшно много благодарна и просто нямам думи как да им се благодаря на тези хора. Сега като говоря и тук ми се стяга нещо, защото такива хора няма. Вие знаете ли с какви силни адвокати съм работила и всички се отказваха. Всички казват, това е нерешим проблем. Невъзможен случай. Да, невъзможен случай. Невъзможен. Просто нямам думи, с които мога да им се отблагодаря. Виждаме напълно нормална цялата емоция у вас и да, но с оглед цялата история, колко важно е като човек с такъв опит в тази ситуация, даден човек да подбере точния екип, правилен юридически екип, защото всеки един от нас има такива казуси, под различна форма, разбира се. Да. Колко важно е да намериш правилните хора, първо хора и после вече юристи. Да, много е важно. Те наистина първо са хора и аз си казвам, от първия път ние говорихме, нали, по телефона и адвокат Димитров ми каза, елате в кантората, донесете какви документи има. Дори аз му бях пратила, нали, по имейла, той ги прочете и ме повика там и ми даде, не знам защо така повярвах, просто ми вдъхна голямо доверие. И той, и неговия екип. След стигането до хепи енда, в крайна сметка, имате, знам за една красива история за една химикалка, с която се подписва цялото споразумение. Бихте ли разказали накратко за нея? Тази химикалка още си я пазя. Тя ми стои при нотариалния акт, която си я пази, ми е за спомен за цял живот. Защото страшно много късмет ми донесе тази химикалка. И тя ми е подарък от много скъп човек. И последно, може би като за финал, бихте ли дали някакви съвети и насоки към хора с подобни и сходни на тези казуси, тъй като голяма част от хората с нас се притесняват, че може да се случи нещо положително в тяхна полза. Просто им бих казала да не се отказват. Но много хора познавам, защото има едно такова сдружение за борба, нали, за спечелване на апартаментите срещу тази агенция за имоти в армията. И много хора си напуснаха апартаментите, дори и възрастни. И не знам дали сте чули за случая Бондаренко, където бяха на, както се казва, на смъртно легло, искаха да ги изгонят. Но те просто не бяха попаднали на точни те хора да им помогнат. И бих им дала съвет да се борят и дано да си намерят хора, които да им помогнат, като нашите адвокати, любими адвокати. Казвам, аз на много хора съм ги препоръчала. На много хора. И винаги съм казала, след моя случай, да разчитат на младостта, не на възрастните, защото аз съм на години. Адвокати, които си знаят едни неща, те са си закоравели в техните приеми. Да, и въобще не се такова да вземат да научат по-новите неща. Просто поклон към тези млади хора. И винаги казвам, търсете по-младите. Те знаят повече от нас. С голяма благодарност към кантората на адвокат Димитров. Към всичките му хора. Казвам, вие такива хора няма. Аз работя в тази сфера, работиме с много адвокати. Няма такива. Не защото, нали, са ми помогнали, просто те първо са хора, които ти вдъхват доверие и после... Предразположиш се абсолютно. Да, всеки един. наистина. Да. Аз бях много тогава, когато отидах при тях. Понеже предишната адвокатка се отказа и бях много скептично настроена. Но те ме предразположиха и просто много вярвах в тях. Дори за миг не съм си помислила, че няма да ми помогнат. Не знам, и аз не мога да си го обясня. Наистина е така. И тези хора им желая да бъдат най-щастливите хора и много здрави.
Лилия е един от клиентите ни, които решихме да поемаме почти така като пробоно, с съвсем символичен финансов ангажимент от нейна страна в началото. Затова, защото нейният казус беше наистина изключително интересен и бих казал, че може би едно от най-големите предизвикателства в нашата практика като кантора. Основната трудност и най-деликатният момент в нейния случай беше този, че те бяха закупили имот от държавата в лицето на Министерство на отбраната през далечната 1992 година, когато са действали едни закони и нормативни актове, които 27 години по-късно вече отдавна са отменени и отдавна правната регламентация на този вид сделки се е сменила и е различна. Другото съществено предизвикателство в нейния случай беше това, че покупко-продажбата на имоти, които са държавна собственост, протичат успоредно в две абсолютно различни процедури. Едната е чисто административна, при която в закона има разписана процедура как държавата продава един нейн имот на едно частно лице, която административна процедура има съответните стъпки, съответните изисквания, съответните междинни актове на администрацията, които се издават, за да може да се стигне до финала, да се реализира тази сделка, като се сключи договор за покупко-продажба, защото от вече гледна точка на вещното право и на закона за собствеността, административната процедура не е важна, а е важен документа за собственост, който юридически прехвърля тази собственост, а това може да бъде само и единствено нотариален акт или в случаите, когато се купува държавен или общински имот, това става с договор, който закона казва, че има силата на нотариален акт. В казуса на Лилия държавата беше провела тази административна процедура по покупко-продажбата почти до самия финал. Като го имаше финалния административен акт, това е заповедта на министъра на отбраната, с която се определя, че този имот се продава на Лилия за еди каква си цена, съгласно там оценка, която е била направена. И с това административната процедура приключва. Оттам нататък трябва да приключи и чисто вещната и облигационната процедура, а именно въз основа на тая заповед министъра на отбраната да си положи подписа върху един договор за покупко-продажба, който е документа за собственост, доказващ, че Лилия е закупила и е собственик на този имот. В случая министъра на отбраната през 1992 година не е сложил подпис върху този договор и тази процедура е останала в този смисъл недовършена до края и висяща. Какъв беше плана ви за действие, защото едно от решенията, с което стартирате, е да заведете 2 дела едновременно? Ние заведохме 2 дела едновременно за това, защото тъй като министъра не си беше сложил подписа върху въпросния договор и междувременно в този дълг период от време, който беше изминал, Министерство на отбраната беше делегирало всичките въпроси, свързани с имоти, собственост на Министерство на отбраната, да се управляват, стопанисват и разпорежданията с тях да бъдат извършвани от така наречения клуб за военно дело и не мога да му произнеса цялото наименование на този клуб, които поради липсата на такъв договор бяха решили да изхвърлят това семейство от закупения от тях имот и да си възстановят владението върху него. Като когато Лилия се обърна към нас, ние разбрахме, че това е единственият имот, който те имат, за който са спестявали през целия си трудоспособен живот, който са закупили и то от държавата, мислейки си, че са станали пълноправни собственици. Изведнъж точно тази държава, която им е продала имота, се явява техен враг
и изпраща въпросните служители от тази организация да ги изгонят с военна полиция, с доста така сериозно присъствие имаше тогава в този ден. И ние трябваше да организираме така, че да спреме изпълнението на тази заповед за изземване на тяхното жилище в много бърз порядък, което наложи завеждането на това дело, и успоредно с това заведохме и второ дело, с което искахме да осъдиме министъра за това да изпълни задължението си да подпише този договор. Значи, забележете каква е формулировката. Да осъдиме министъра да си сложи подписа върху един документ. Това беше предмета на делото. В каква степен ви беше трудно да подкрепите тази стратегия за вече постановените подробни решения? Степента беше доста сериозна, защото в общи линии за случая на Лилия се оказа, че има една абсолютно законова празнота. Заради изминалия дълъг период от време и смяната на много закони от началото на цялата тази случка до този момент, в който тя се обърна към нас, в такава драстична и генерална степен се беше сменило законодателството, че ние в общи линии бяхме силно затруднени да намериме законова опора, на която да стъпиме, така че да разрешиме по някакъв начин, естествено успешно, този проблем. Имайки предвид и това, че преди Лилия да се обърне към нас и да стане наш клиент, тя беше водила, ако не се лъжа, 2 или 3 дела срещу държавата през целия този период от време, които бяха завършили, за съжаление, не в нейна полза. И тя се чувстваше в абсолютна безизходица, когато ни се обади, когато дойде, когато ни разказа цялата история, когато ни показа всичките документи, които има. И дори смея да кажа, че първоначално, тъй като с нея не сме се познавали преди това, тя най-вероятно подходи към нас и с една огромна доза недоверие, и не само недоверие, и по-скоро и отчаяние от целият този горчив опит, който до момента беше натрупала. И ние имахме за задачата, освен да потърсиме някакъв начин да разрешиме нейния въпрос, имахме за задача и така да се опитаме в максимална степен да я предразположим да ни се довери и да извършиме, нали, да протече цялата процедура и самото дело с пълна нейна подкрепа, защото не са редки случаите, в които клиенти по някаква причина в някакъв момент се отказват и нещата приключват до тук. Каза, че подходи в началото с недоверие, но в крайна сметка, по твоето мнение, как целият този казус повлия на семейство Георгиеви, защото видяхме също с Лилия колко е емоционален човек. Този казус им се беше вече отразил доста емоционално негативно. Информацията, която получих от самата Лилия, че нейният съпруг в течение на годините, докато те са водили въпросните дела преди това, го е приел психически доста тежко, получил е някои сериозни заболявания и в общи линии даже към момента, когато делото вече приключваше, той беше станал почти изцяло и нетрудоспособен. Човека, за съжаление, в голяма степен повлияно точно от тази случка, че те 27 години са живяли в един имот, който считат за техен, но всъщност не е техен и те не знаят в кой момент ще трябва и то принудително да го напуснат заради цялата тази процедура. На няколко пъти каза борба с държавата, спор с министъра, който е актуален към този момент. Защо клиентите трябва да се обърнат към правен консултант, за да могат да намерят решение за своя проблем, дори свързан с съд с държава или да? Линията на защита на министъра на отбраната в рамките на това дело, което водихме, беше доста цинична, дори бих я нарекал, тъй като юрисконсулта, който се явяваше, направи едно доста гръмко изказване пред съда,
че Министерство на отбраната и министъра не носят никаква вина за така развилата се случка, за това защото когато е трябвало през 1992 година да се подпише въпросния договор за покупко-продажба, всъщност Лилия не е отишла да го подпише и тя не е проявила необходимата инициатива първа да отида да положи подписа си върху договора. Затова и министъра не го бил подписал и процедурата оттам нататъка в годините и с смяната на най-различни министри и с всички законови, както вече казах, промени, си не само остава на това ниво, ами се заплита все повече и повече. И ние тук положихме всички колеги, не само аз, много сериозни усилия за това да помислиме как да разрешиме въпроса, за това да върнем лентата на всички закони от този момент до сега и да намериме някъде някаква вратичка, на която можем да стъпиме, за да приключиме нещата успешно. И слава Богу, успяхме да намериме такава и успешно осъдихме министъра да си сложи подписа си върху договора на Лилия.